Моят баща беше добър човек, но беше малко странно възпитан от своята майка Косара, която беше от Враня. Тя е имала необичайно и не много радостно детство. Била е първото от общо 4 деца на майка си и баща си. Родителите й са имали близки приятели, съпружеска двойка без деца, които по тогавашен чудноват обичай поискали от тях да им дадат едно от своите деца. И вместо да им отстъпят най-малкото, както се правило най-често в такива случаи, те подарили неочаквано на приятелите си своята първородна рожба, най-голямата си дъщеря Косара. Тя била тогава на 6 или 7 години и никога не могла да им го прости. В новия й дом и било добре и имала всичко, което й трябвало, може би и повече, отколкото в своя роден дом. Новите й родители били добри и заможни хора. И след време тя започнала да нарича и тях майко и татко. И станало така, че имала 2 бащи и 2 майки, но дълбоко в себе си тя чувствала, че няма родители. При истинските си родители ходела от време на време, за да се види с братци и сестрите си, но това ставало по нейно желание все по-рядко заради възмущението й, че са я дали на други. Горчивината от това останала завинаги в нея. Като дошло време, омъжили я за Тодор Йованович, агроном, внук на протоиерея Янко от Шабац. Тодор починал рано от общо възпаление, предизвикано от прострелна рана на врата. Според разказа й, тя не обичала своя мъж. По-късно, когато ходех при нея, не съм виждал в апартамента и кръст, икона или кандил. Тя си остана ожесточен противник на комунистите, които й отнели като на вдовица начетник цялото имущество и я оставили гола и боса с 2 малки деца. Тя предала това и на синовете си, но за съжаление църквата никога не я интересувала, така че и това тя предала на децата си. Не се е случвало някой от къщата на баба ми да ме вземе за ръка и да ме заведе на литургия да се причастя. Имах това щастие само с моя дядо Пера, бащата на майка ми, но и това се случи само няколко пъти, защото рядко ме водеха при него да ме гледа. В тази църква съм бил и кръстен. При такива обстоятелства е израснал и баща ми. Когато взел за жена майка ми Нада от нейния много набожен баща Петър, купил веднъж някаква картина, рисувана с масло, с хубава рамка и на доста висока цена. Картината представлявала портрет на Мефистофел от романа на Гьоте Фауст. Беше много добре нарисуван, предимно в ярко-червени тонове, човекоподобен дявол с остри уши, в наметало с качулка и с вледеняваща усмивка, с поглед вперен в зрителя, истинска икона на сатаната. По някаква причина баща ми беше влюбен в тази картина, което майка ми изобщо не споделяше, но нейната дума тук нямаше особено значение. Картината намери своето място в апартамента ни, който получихме от дядо Петър в колонията на Министерството на транспорта над Мостърския възел. От първата си среща аз се плашех от нея и от този пронизващ и заплашителен поглед. Баща ми в своята незрялост нарече фигурата от платното Джура дявола, винаги се шегуваше с това и всъщност беше доста привързан към картината. Спомням си една снимка от моето детство, докато още съм бебе, как баща ми ме държи в лявата ръка, а с дясната пали свещ за нашата слава. Обяснение: слава, това е празник на семейния светец, което е типичен празник за православните сърби. На масата се виждат жито и празнична погача, а на стената, помилуй ни Господи, вместо икона на свети Йоан Кръстител, се кипри във едър план тази ужасна картина. След време това художествено произведение в кавички по някаква неизвестна причина се озова в моята детска стая. Аз продължавах да се страхувам от тази фигура, дори и когато бях обърнат с гръб към нея. Но понеже бях дете, смятах, че картината трябва да бъде тук и затова никога не поисках да я махнат. Аз обичах своята баба, но не ми беше ясно защо тя не обича моята майка и я критикува пред своя син, често и в мое присъствие. Вероятно мислеше, че аз като дете не разбирам за какво говори. Когато през 1972 година преживяхме тежка автомобилна катастрофа и едва оцеляхме, баба ми смяташе, че за това е виновна майка ми, защото обичала карането с висока скорост и затова натискала баща ми да кара прекалено бързо и непредпазливо. Разбира се, това не беше вярно.
Родителите ми в края на краищата се разведоха, което е и обяснимо. През същата година, след катастрофата, щом ни изписаха от болницата в Чачак. Те обаче никога не се разделиха окончателно. Често се срещаха заради мене, а и заради своята любов, която и по-късно не угасна напълно. Само че между тях стоеше голяма демонична сила, а Божията благословие я нямаше. Когато нашите се разведоха, баща ми си взе нещата и си отиде. Не си отнеса обаче онази картина. На мястото, където живеехме, започнаха да строят нова ЖП гара и трябваше да се преселим в по-нов квартал. И Мефистофел тръгна с нас и беше отново закачен в новата ми стая. Детството ми отмина и вече не се страхувах от него, даже ми стана симпатичен в кавички, както и на баща ми. Но животът ми не вървеше изобщо както трябва. Често се карахме с майка ми, оставах дълго навън и цели нощи прекарвах по проблематични белградски места. В университета ме заплашваше опасността да си изгубя правото на следване, защото вече 2 пъти ме късаха във втори курс на изпита по физиология и биохимия. Просто не можех да седна да чета, постоянно излизах навън и при приятели, които живееха като мен, а често пътувах и в чужбина. В един момент наближи и последният срок. Беше 6 или 7 път, в който излизах на този сериозен и обемен изпит, но този път беше решаващ, защото от него зависеше дали ще продължа да следвам стоматология или няма. Учих и се подготвях. Въпреки цялата ми разпиляност, исках да продължа следването си и да не разочаровам своите родители. Някъде по това време имах един чуден и впечатляващ сън, който и досега не мога да забравя. Сънувах, че летя високо над земята и разглеждам полята, реките и селищата. След известно време пейзажът започна да се променя и аз се озовах над една безпределна водна маса, жълто-кафява на цвят. От нея се издигаха високи кули от дървена и метална конструкция. Всяка имаше на върха си по една къщичка, приличаща на военна наблюдателница или на наблюдателна кула в затвор или концентрационен лагер. Започнах полека да се спускам и да разглеждам по-отблизо този странен пейзаж. По едно време един глас ми каза в мислите ми, че във всяка кула обитава по една затворена човешка душа и че всички те са под властта на някакво чудовище, което живее в това плитко и кално море. Стана ми ясно, че на всяка цена трябва да намеря своята душа, която също се намираше тук някъде. Започнах трескаво да обикалям кулите, като летях от една до друга и надничах през прозорците им, които нямаха стъкла. В полумрака на тези помещения не можех да видя ясно нито една от тези души, но със сърцето си усещах, че още не съм попаднал на своята. Накрая, като се доближих до една къщичка, почувствах, че съм достигнал до целта си. Без да проверявам, долетях до прозореца и полека се спуснах в средата на помещението. Тя седеше в един футьой и гледаше в далечината. Беше облечена с мъжки дрехи, но беше от женски род. Имаше къса, светла коса, сякаш избледняла от слънцето, а чертите на лицето й не можех да разпозная от някаква белезникава светлина, която се излъчваше от нея. Бях напълно убеден, че това е моята душа. Доближих се до нея и силно я прегърнах, и тя ме прегърна. Никога до тогава не бях чувствал толкова силна и разтърсваща любов, въпреки че това беше сън. Сърцето ми плъмтеше от преизобилна нежност и умиление. В следващия момент обаче отвън се чу скърцане и хрустене, нещо едро и тежко се качваше по стълбите. Аз я притиснах още по-здраво към гърдите си и каснах заедно с нея на перваза на прозореца с намерение да бягаме оттам. Но преди да се откъсна от кулата, в стаята влезе онова ужасно същество, което имаше тяло на голяма гасеница, опашка на акула, а отпред крака и глава на крокодил с големи кървясали очи. Оплашен, аз отлетях от прозореца с душата си в своите обятия и започнах да се издигам нагоре, но онова чудовище дойде до прозореца и започна да гледа в мене. Само с погледа си започна да ми изпива силите и аз рязко започнах да се изтощавам и да губя височина. Малко след това, за мой ужас, изпуснах спътницата си, която полетя надолу и падна в онази тинеста вода. Отчаяно се обърнах след нея и започнах панически да се гмуркам и да я търся. За съжаление обаче морето беше мътно и нищо не се виждаше. Нищо не можах да направя. Отново я изгубих. Сломен и съкрушен,
Изплувах на повърхността и отново отлетях, без да знам къде да отида и какво да правя със себе си. Тогава онзи глас ми каза още веднъж да не се отчаивам, защото тя не е изчезнала и не е загинала и има вероятност отново да я намеря. Но за сега това няма да бъде възможно, защото нямам знак върху себе си. Тогава не можах да разбера за какъв знак става дума. Но няколко години по-късно ми стана ясно за какво говореше онзи глас. След това се събудих тъжен и потресен, сякаш това не беше сън, а някакъв реален и паралелен свят.